Арами. Арами. Виж, аз дърпам калка. Да не го гледни с целия. Снимай. Пусни. Как се снима? Аре, то на клип е. Пусни. Пуснато ли е? Да. Това е нормален глас, сега. Още. Хубаво е. Глас къде бе? Ай! Мой не стая го. Що е яко това е? Аз трябва да го много често. Седич. Знаете ли коста? Знаете ли коста на вечера? Ай, не си мой тук, Викчо. Виж ма мене, бе. Аре, дай се. Коста! Втора интереска ти казвам. Свърши и твоето е. Уи. О, сега хубаво ще взява много хубаво. Ама гледам, като се смееш да не си го изкараш, защото ти изведнъж. Да, знам. Няма да се смея. Да. Хода кажа. Се смей, бе. Ай, пак ти. Излиза. Много е корал, бе. Ай, пак. Да, на мен виж какво става, се ще направи, че Бехте чули, бехте чули. Самия човек казва, какво искаме, хвали дори така ма гледа от тоня махватка, дори Кой е той, бе? се заобиколи. Кой е той? Ки момчета от тоня магазин. Кой е магазин? Коста е. Зая. Шоколада ми взеха, виж. Само дупка. Само дупка го вземам. Сега дупка взимай. Както се, нали ме знаеш, ма? Да, както се отнася.